Mon, doxa Patri και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάντα υπερενίαν, πάντα υπερενδόξα, τάσα Θεότο και μυστήρια. Доста. Доста. Хубаво пееш. И с чувство. Българин ли си? Българин, княже, от Дръстър. И какво ли изпя, отче? Служба? Каква, питам, служба? Киния колотия профито. По-български той ще рече обща служба пророко. Той ще да е. И за какво се говори в службата? Слово по слово искам да чуя. Ту профито сусофония от имни... По-български. По-български искам да чуя. И слово по слово. Прости ми, не знам. Така сме ги учили на Изуси по-гръцки. И така ги редим, както сме ги учили. А словата, що значат, не мога да знам. А как искаш народа да знае? Кажи как. Чухте ли? Чухме. Към тебе, Климент, имам прошение велико. Кажи ни молитва една по-български. Но най-простичката, а? Отче наша, иже си на небесеха, да свентите сен имен Твое, да придет царствие Твое, да бондет воля Твоя, яко на небеси и на земи. Хляба наша наставаша го дне, даждай нама днеса и отопусти нама длъги нашим, яко и мы отопущаема длъжникома нашима. И не въведи нас в напаста, но избави ни от неприязни, яко Твое есть царствие и сила и слава във вяки векома. Амина. Слушайте, цял славянски народе, слушайте Словото, защото от Бога дойде. Словото, което кърми човешките души. Словото, което крепи сърцата и умовете. Словото, което подготвя да узнаеш Бога. Голи са без книги всички народи, не можейки да се борят без оръжие с противника на нашите души и готови за плена на вечната мъка.